Изискванията към електрическите инсталации постоянно нарастват. Инженерите и електротехниците са изправени пред голямо предизвикателство. Целта е да се намалят ефективно разходите за инсталация. За да отговори на това предизвикателство, Vago, лидерът в областта на пружинната технология, е разработила цяла нова гама от клеми за шинен монтаж за всички приложения. В основата на клемите TopJob S е S-образната пружинна клема. S-образната клема е един изцяло нов подход в дизайна. Тя е базирана на пружинната клема Vago, която е използвана в цял свят повече от 7 милиарда пъти. Вградената в токовата шина клетка не само насочва и обгражда проводника, но и също така поддържа механизма на пружинната клема. Гениална идея, която прави TopJob S най-новаторската гама от редови клеми на пазара. За многожилни проводници без накрайници, S-клемата просто се задейства, като се използва стандартна отвертка, точно както при оригиналната пружинна клема. За да се отвори клемата, отвертката се вкарва вертикално. Една интелигентна черта на S-клемата е директното вкарване без инструменти на оголени твърди проводници, гъвкави проводници без накрайници или ултразвуково запоени проводници с сечение от 1 до 16 квадратни милиметра. Това спестява време и разходи за окабеляване. Технологията на свързване на S-образната клема позволява клемореди с размери, които досега се считаха за невъзможни. Клемите за шинен монтаж TopJob S са най-малките на пазара, което позволява спестяване на пространство до 30%. По-лесно и по-бързо окабеляване, намаляване на пространството в таблото, по-малки разпределителни и разклонителни кутии. Това са само част от икономиите на разходи, които могат да бъдат постигнати. Оголените твърди проводници и гъвкавите проводници с накрайници могат да се вкарват директно, което предлага значително спестяване на разходи. Практическият опит показва, че времето за окабеляване може да бъде намалено с 30% чрез помощта на редовите клеми TopJob S, дори и в сравнение с бързите стандартни пружинни клеми. Няма по-добър начин да се намалят разходите при запазване на постоянно високо качество. Изискана и завладяваща, системата за замостване от гребеновиден тип на клемите TopJob S се базира на общия принцип на щепселното съединение. Обаче в този случай в токовата шина се вгражда U-образна пружина от нераждаема стомана. Контактният материал на моста е чиста електролитна мед, която дава възможност за изключително малък дизайн, който може да провежда пълния ток на клемореда. Алтернативни или разбъркани мостове могат да бъдат правени на място, като просто се чупи и премахва контактната пластина. Слотовете за мостове могат да се използват за предварително окабелени щепсели за прикачване на възли. Мостовата система също така позволява свързването на два съседни клемореда с различни напречни сечения, като се използва стандартен мост. По този начин е възможно да се прескочат до два размера на напречното сечение. Може да се използват специални адаптерни мостове за още по-големи разлики в сеченията. Всички клеми, включително заземителните, могат да се замостват в двете посоки. Освен това, дизайнът на клемите за шинен монтаж TopJob S дава възможност за бързо и лесно тестване на клемореда. Слотовете за мостове могат да се използват за единични или множество тестови контакти. Усъвършенстваните детайли, бързото и лесно тестване, това наистина спестява разходи. TopJob S предлага изискани решения по отношение на маркировката. Клемите от 1 до 6 квадратни милиметра, както и клемите за 10 и 16 квадратни милиметра са с една и съща височина. Това е предпоставка за маркировка с използване на цялата дължина на маркиращата лента за клемореди с различни размери.
Софтуерът ProSurf автоматично генерира необходимите данни за термотрансферния принтер. В резултат на това, един напълно сглобен клеморед от всяка комбинация от клеми може да бъде маркиран с една универсална маркираща лента. Стандартните и миниатюрните маркировки на Vago може да се използват в трите позиции – на върха и от двете страни на клемореда. Сам по себе си е революционен и фактът, че маркировките вече могат да бъдат доставени на ролка. С TopJob S системите за маркиране на редови клеми вече не са скъпи. Клемите за шинен монтаж на TopJob S отговарят на всички настоящи и бъдещи изисквания. Всички клеми са 100% без съдържание на олово. Гамата на клемите TopJob S има всички важни сертификати като UL, CSA, CCA, AX, ATEX и е един от първите продукти, получили IECX сертификат, който е валиден в целия свят. За всички потребители, които работят в опасни, както и в безопасни зони, купуването на два типа продукти вече не е необходимо. С TopJob S, Vago още веднъж доказва лидерската си позиция в технологията на пружинните клеми. TopJob S – една гама от клеми за шинен монтаж за всички приложения. TopJob S. По-бързо, безопасно, по-добре, просто първа класа. Типично за Vago.